Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Европа. Вие сте с седмичното политическо предаване Реакция, предаването в което обясняваме новините. Днес отново са с нашите събеседници, доктор Мартин Табаков от Института за дясна политика, господин Стоил Яков от Националното ръководство на Демократите за сила на България, евродепутат Ангел Джамбаски от ВМРО и Николай Ценков от Института за дясна политика. Добър вечер на всички. Добър вечер. Битката президент, управляваща партия, тъй като тя се води основно между Румен Радев и партия ГЕРБ, придоби нови измерения и ново развитие. Днес председателят на парламентарната група на политическа партия ГЕРБ, господин Цветан Цветанов, каза, че е взето политическо решение повече да не се говори персонално за президента Румен Радев. През седмицата имаше изявление в този стил от премиера Борисов. Господин Румен Радев каза, че приема подадената ръка, но съветва депутатите на ГЕРБ да престанат да безчинстват, каквото и да означава това. Проблем ли е сблъсъка между правителството или най-голямата политическа партия и президента? В смисъл, всички казват, че спора се ражда истината. А тук говорим с някакво притеснение за сблъсъка между институциите, все едно той е някакъв проблем за политическата система. Към мен ли е? Започваме. Аз си мисля, че ГЕРБ, и от една страна имаме политическа партия, от другата страна имаме президент. Трябва да си даваме сметка, че по принцип функциите на президента, а той има предимно легитимни функции, не предразполагат той да взима отношение в такъв тип размяна на реплики. Защото той наистина е президент. Той, неговата функция е да обединява хората, а не да участва в такъв тип, как да кажа, словесни престрелки. За една политическа партия, в случая ГЕРБ, това е нормално. Тъй като според мен тя умишлено се опитва да въвлече президента в такъв диалог. И поради липсата на опит в самия президент, как да кажа, той се хвана на този номер и се случи всичко това, което видяхме. Но при него, искам да го подчертая, когато говорим за Румен Радев, според мен това, което се личи най-непосредствено, първо сигнално е, че той наистина няма политически опит. Това, разбира се, в българските условия не е обязателно лошо, но в ето такива ситуации, когато той бъде провокиран, много лесно се хваща на номера и започва да отговаря. Само, че той е президент. Той не може да си позволи. Той не е политическо лице в смисъл, в който, например, е случая Бойко Борисов ли ще е, или който и да е представител на ГЕРБ. И затова той играе битка на чущ терен и няма как да я спечели. От кога са проблем словесните нападки бързо с политика, господин Яков? За мен е проблем генезиса на този сблъсък. Още в началото на това управление този сблъсък остави усещане в хората, че има сблъсък между лобисти за самолети. Тоест, профанизира се разговора за това дали България има нужда от нов тип многоцелеви изтребители. Профанизира се разговора за това какви са нуждите, дали България трябва да скъса своята зависимост от старата руска бойна техника, въобще от Русия, от старото военно оборудване. Защото, знаете ли, това оборудване, тази руска стара техника, която непрекъснато се налага да бъде ремонтирана, тя в крайна сметка, каквото и да направим, ще си остане оперативно несъвместима с въоръжението на нашите съюзници. Ние ще изпаднем дори в невъзможност, ако тя остане, тази стара руска техника, в невъзможност да изпълняваме съвместни акции, като Air Policing на България. Тоест, самолетите нашите и самолетите на съюзниците няма да могат да се познават във въздуха. Едните трябва да са горе, другите на земята. И за мен истинският въпрос е, имаме ли нужда от ново въоръжение? Имам. Ясно е, че имаме. Но този разговор беше изнесен извън кръга на експертите, какви да бъдат, какво да бъде въоръжението на тях и така нататък. И се получи, че всички вече разбираме какво трябва да е. А то е много просто. Имаме ли задача? Имаме задача. Каква е задачата? Да бъдем пълноправни членове на НАТО, да не бъдем само бенефициенти на сигурност. Т.е. България да не допринася за сигурността общата в Съюза. Трябва ли нашите самолети да бъдат оперативно съвместими? Трябва. Оттам нататък го оставяме този въпрос на експертите. Не е нужно този експертен, чисто експертен разговор да се води в публичното пространство. В публичното пространство се водят разговорите като рамка. От какво има България нужда, от какво има нужда нашата армия за подобряване на сигурността. И след като се започнаха тези разговори, тук съм съгласен с господин Табаков, че липсата може би на политически опит
на президента. След една такава провокация създаде впечатление, че едва ли не някакви лобисти се борят за едно въоръжение или за друго, за един тип самолет или за друг. И за мен това беше основна грешка и на двете страни, защото никой не печели от тази ситуация. Много хора казаха, че премиера и министър Каракачанов, вице-премиер Каракачанов са направили печели сход, като са казали в крайна сметка, че може би пък не е сега времето, като по този начин дърпат килимчето под краката на лобитата, които спорят за различни типове въоръжения. В крайна сметка всички знаем, че става въпрос и за геополитика, не за конкретен избор на военна техника. Вземам повод от казаното от уважаемите Табаков и Яков, за да изразя едно малко по-различно мнение. Според мен не става дума за липсен опит. Според мен става дума за опит за позициониране на основата на политическа сила, която да е различна и да е противоположна на ГЕРБ, но да е различна от БСП. Моето впечатление от времето на изборите, когато днешният президент беше кандидат, е, че около него, зад него или покрай него се формира нов тип политическа организация, която да приключи с БСП, както стана навсякъде в Източна Европа. Няма нито едно БСП в Източна Европа, няма нищо подобно. В Унгария, в Полша, навсякъде, където е нашата черга, старата наша черга, няма БСП. Там всичко свърши. Там има нови политически организации. И ми се струва, че има опит за организация. Ще ви кажа едно списание, чието име няма да кажа, но вие всички се сетите, за да не му правим реклама, което рекламира левицата през такива реклами, които са много консуматорски, да го наречем така. Тези хора се опитват да позиционират сегашния президент като бъдещия лидер на нова партия, която да е, така да се каже, срещу това, което ние представляваме всички заедно и по-отделно. Доста критика изтича по негов адрес в това мистериозно списание с скъпите реклами, за което всички се срещат. Да, така е, защото се опитват да разграничат и да наложат. Но това списание се опитва да формира и поне част от неговия екип сега е част от екипа на президента. Там бяха писатели, мислители и така нататък. Видим, в такъв случай, защо президента не търси подобна идентичност, еманципирайки се от БСП, а всъщност той атакува ГЕРБ? Защото за да придобиеш каквато и да била легитимност в момента, трябва да атакуваш управляващата коалиция. Това означава ГЕРБ и ние. Да, но ние го асоциираме по презумпция с БСП. Да, така е. Но според мен там има съществена разлика. И нека да приведа два примера. Външнополитическите му активности винаги са свързани с какво? Падането на санкциите. Да. Това тема ли е на БСП? Тема е. По която те в момента много не се обажат, защото са взети да роват кой на кого е втори братовчет и той е на неговия зет свар. Шурунайка, да. Да. Така че те излизат от тази тема. Сегашният президент в Полша, между другото е странен избор, е да отидеш в Полша и да вземеш тази ситуация. Сегашният полски президент е добър мой познат, ние бяхме колеги с него и той е всичко друго, но не е човека, който ще чуе подобни позиции. Тоест, президентът, защото няма президентство, има президент, президентът използва отиването в Полша, за да каже нещо. И ясно е, че той се фокусира върху управлението, за да се легитимира като ясна опозиция. Според мен, неговата цел в случая е да формира зад себе си критична маса, която да замести БСП някога. По отношение на военната техника. Само политически аргументи, ще си позволя. Не говорим само за авиация. Армията е, т.е. въоръжените сили, това е повече от армията, е цялостна структура. Когато ние говорим за нов изтребител, ние трябва да говорим и за машина за пехотата, трябва да говорим и за средства във флот. Т.е. изрязването, рязкото, грубото изрязване на едната оферта, която да речем по това време не е била достатъчно, как да кажа, приемлива на фона на цената, има други последици. И ще кажа какви са другите последици. Сухопътните войски имат своите учения на няколко полигона. Тези полигони се ползват съвместно между българските въоръжени сили и въоръжените сили на Съединените щати. Това не са натовски полигони, това са съвместни... Българо-американски. Българо-американски. Да. Тоест, правителството на щатите има определени ангажименти на българска територия, които носят добавена стойност за българските въоръжени сили. Тези неща са свързани. Ако ние кажем, махаме ги тези, защото са еди какви си, това ще има винаги последствия. Т.е. трябва да си мисли. Не, тук не става въпрос за махане, извинявам се, че ви прекъсвам. Тук става въпрос за факт. Българските военно-въздушни сили
една от трите армии, които имаме, нали, военно-въздушни, военно-морски и пехотата, са единственият длъжник към общите ни действия и акции с... А ние трябва да прекратим това нещо. Точно така. На това нещо трябва да бъде сложен край. От какво ме интереса? От съвместима, нова, използваема военна техника. А знаете ли, съвместима и нова? Не, не. Оперативно съвместим. Да, оперативно съвместим преди следното нещо. Ако си купиш един самолет, да, на него трябва да сложиш и оръжия, трябва да сложиш и опознавателни системи. Тези оръжия и опознавателни системи се произвеждат в една фирма, която се намира на друг континент. Тоест, изборът на нов самолет минава и през сухопътни войски, през всички тези неща. Да, знаете ли, че старите ни самолети, миговите, които имаме в момента, са само штурмови прихващачи и те не могат дори да подпомагат пехотата при общи акции. България е длъжник на общите ни акции. И аз пак казвам, политическият разговор е много кратък. Той казва, имаме ли нужда? Имам. Имаме ли експерти, които могат да кажат какво трябва да направим? Имаме. Трябва да се доверим на тези експерти, да свършат тази работа, да изберат. И аз съм убеден, че този рестарт, защото стана ясно, че ще има рестарт на тези проекти. Това е по-скоро полезно. Този рестарт обаче трябва да бъде последни. Имаме ли финансите? Финансите имаме ли, господин Ценков? Сега ли е момент? Защото много хора казват, че сме в изключително благоприятна икономическа ситуация. Днес чухме данни от финансовия министър. За до година е заложен под 1% дефицит. Рекорден растеж. Има 2,4 милиарда бюджет. Добър фискален резерв. Въпросът е дали трябва да се дава за това, но може би тук е момента да вметна, че докато говорим за самолети, иначе на всички стана ясно, че тази процедура се отдалечава в времето, в бъдещето. В момента е в ход процедура по събиране на оферти за механизиран батальон от сухоземните войски, която си тече и уверявам ви е на стойност не по-малка от тази за самолетите. Но да ви върна на президента, странно е неговото позициониране от гледна точка на конституционните му прерогативи. Още първият член, който урежда неговите правомощия, гласи, че той представлява държавата в международните отношения. И да видим какви са нашите външно-политически приоритети и какви са неговите послания спрямо тях. Нямаме нито една дума от него за Шенген, нямаме нито една дума от него за еврозоната, което ние сме длъжни да се присъединим към еврозоната. Това е наше задължение по силата на договора за присъединяване казал, към за съжаление, Европейския съюз. Нямаме ясни послания относно политиката спрямо нашите съседи. Така че, говорейки за война, това отново битовото ниво на комуникация, аз по-скоро бих искал да видя президента в една по-институционализирана роля, която правните норми на Конституцията му отреждат. Защо става толкова военен разговор винаги, когато говорим с президента Радев? Всички ще кажат, да, самолетите... Ма ако трябва да сме честни, трябва да признаем, че премиера Борисов пак в присъствието само, че на премиера на Полша направи също изявление в същата посока, че санкциите срещу Русия трябва да бъдат свалени. Тоест, колкото е неподходящо мястото и начина на изразената позиция от президента Радев, толкова неподходящо времето и момента, в който тази позиция беше изразена от премиера Борисов. В тази война става ясно само едно. Продължава тази система, която е пълна с бъгове, да обезмисля истинските неща, да акцентира върху някакви дребнави битки, които обесценяват институциите. Ама тотално ги обесценява. Защото да стане депутат от управляваща коалиция, да се опитва едва ли не да прави внушения кой с какво потупване или какво не бил взел, за да застане зад една или друга оферта, е дъно, истински дъно. Добре, че позволете ми по темата за външната политика на Балканите. Отворихте дума. И аз ще взема повод от нещо, което за мен е изключително важно в моята лична си история, политическа биография. Безспорен факт е, че подписаният договор между Република България и Република Македония исторически, какъвто и да е повода, какъвто и да е контекста, и за мен наистина е
изключително важно присъствието ни в това управление. Някой може да го оценява като не особено успешно, друг може да има критики, уважавам това. Но факт е, че ние направихме пробив, който беше задържан години наред по отношение на Македония. Там сме наясно, там имаме влияние от към Сърбия, имаме влияние, разбира се, от техните стари приятели от Русия. Това не е в наш интерес. Този договор отваря врати. Така че разговора, който беше воден и на ниво дори министър-председател, достатъчно, снимката на българският министър-председател и на министър-председателят на Република Македония пред паметника в София за мен е показателна. И тя ни отваря много врати. И там имаме много да работим за напред. Така че тук има много сериозен разговор, който можем да водим, ние какво ще променяме за напред на Балканите. Кои са другите какво е казал... големи неща в политиката Антон в момента? Антон Тодоров за мен не е много интересен. За мен също това не е много, събитийно проява някаква, но кои са големите неща в политиката в момента? Говорим за Шуронайката, кой коси от двора в детската градина, кой съди дръвчета в Габрово, големите, при цялото ми уважение. Големия разговор в политиката. Кои са големите неща, защото политиците трябва винаги да са готови според мен, особено управляващи, като питат, вие защо сте изобщо в политиката? С каква цел управлявате в момента? На къде отиваме? Големия разговор в момента в политиката е разговора за бъдещето на Европейския съюз. И между другото, по някаква ирония на съдбата, ние имаме възможността да започнем да водим този разговор, а не да бъдем потребители на този разговор. Поставихме за първ път това правителство, първото, което поиска Европейска агенция на българска територия. Добро, лошо, как написано, лошо написано, смешно написано, 4 страници, 5 страници. Последния момент, да. 4 страница повече от нищо, поискано е. Поискано е. И видяхме мобилизация на хора, които не искат да го има в България, защото нямало такава законна смяна на пола. Има и такива хора, да. Има и такива хора, да са живи и здрави сега, както се казва, разни хора, разни идеали. Бъдещето на Европейския съюз минава през въпроса за доходите. Защо има различни доходи в България, Чехия, Унгария, Полша, Румъния и във Франция и в Германия? Не само защото местните условия са такива, а защото във Франция в момента има протекционизъм, който пречи на българските предприемачи да работят там. Защото в Германия има такъв протекционизъм. Защото Германия пречи на българските превозвачи да работят на нейна територия и налага някакви ограничения. Това противоречи, между другото, на основите на Европейския съюз. Да, свободното движение. Свободното движение и предприемачество. Ето ви го новия разговор и каква ирония. Нас много често ни обвиняват, поне нашата част от управляващото мнозинство, в така евроскептицизъм. Но реално погледнато, ние днес казваме, спазвайте основите на европейските договори на Европейския съюз. Не пречете на предприемачите от България, Румъния, Полша, Чехия, Унгария да работят. Не им взимайте парите, не им казвайте каква заплата да плащат. Защото това е комунизъм. Защото е комунизъм да казваш на някой каква минимална заплата да плаща, какви условия да прави, кой да се прибира, нима управляващия екип на френската фирма, която управлява Софийското водоснабдяване, се прибира на 3 седмици. Дали? Вероятно не, няма и нужда. Те предлагат добра услуга на добра цена. Да, какво ни интересува нас дали но, се прибират? Но според предложенията на президента Макрон, те трябва да се прибират, защото са командировани работници и правят социален дъмпинг. Нима в тяхната верига възнаграждението е такова, каквото е в Бордо или в Лил или някъде другаде? Надали? Надали? Тоест, когато ние говорим за Европейския съюз, ние казваме, не искаме да бъдем втора ръка. И тук искам да спомена и това нещо. Срещата на президента Макрон, на министър-председателя и изобщо на екипа, беше достатъчно добър отпор, достатъчно добър, за атаката, която предприе президента Макрон в защита. Той дойде тук като търговски агент на техните фирми. Но, като социален предприемач, искаше да се изяви. И като лобист дойде. Като лобист, той искаше да каже, вие да ни подкрепите. Това е ангажиментите му пред изборната кампания. Чудесно. Ние ги разбираме, но няма нужда да ги приемаме. Той опита да дойде да си каже какво иска, каза го, не се прие. Отстрани погледнато, отсъства ли президента от важните разговори? Вие със сигурност имате по-вярна преценка от хора, които са по-пристрастни, да го кажем, не, спрямо управляващите партии. Той президента не е важно дали отсъства от важните разговори, по-важно е в кои присъства и в кои иска да присъства. И от това му желание зависи и на къде ще вървим. И да, може би сте прав, господин Джамбаски, глобално погледнато нещата, но аз мисля, че последната седмица, особено последните два дни, сме свидетели на недопустими политически действия в България и няма как да си заровим главата, че тези не са се случили. Защото кой какво е казал в ефир, какво е било усещането на хората, които гледат, не е важно. За мен обаче е крайно недопустимо. Е вице-премьер да използва прес-службата на Министерски съвет и да дава
ултиматум 24 часа на национални обществени медии да му се извинят. Ей, стекоха. От тук нататък какво? Аз ще ви кажа. От тук нататък единственото нещо, което може да се направи, е хората, които са се почувствали засегнати, всички от този ултиматум да поискат отговори от премиера. И от всички. Защото се използва през службата на Министерски съвет. В крайна сметка, аз искам да знам. От 24 часа това съобщение, този ултиматум седи като изпратено съобщение от през службата на Министерски съвет. Аз, както и хиляди други, стотици хора, убеден съм в това, искам да знаем. Това позиция ли е на Министерски съвет, в крайна сметка? Не, това е позицията на заместник министър-председателя. Вие нали прочетахте какво каза той? Той казва, почувствам се засегнал. Извинявате, че ви прекъсах. Да. Вие одобрявате ли това обращение? Господин Симеонов има моята подкрепа. За ултиматум? Не, за политиката, която водим. Ние сме съмишленици с него. Но искам ви кажа следното нещо. Благодаря и дадахте ми повод, може би нямаше да намеря такава възможност. Когато става дума за цензура в частни медии, трябва да питаме тяхните собственици има ли цензура. В край на краищата разговора беше в частна медия, нали? Ако знаем кои са собствениците. Аз не чух позицията на засегнатия журналист. Тя ми липсва. Вие прочетахте ли някъде? Аз не видях такава позиция. Не видях и кои са собствениците на тази медия. Нека да напомня още нещо. Преди известно време имаше една битка, в която журналист от тази медия излезе заради натиск, битки и така нататък. И тогава голяма част от журналистите го нарекаха пияница, зависим човек и не знам какво си. Така ли беше? Така беше. Нека напомня още нещо. Имаше един член на съвета за електронни медии, който се държа по същия начин, уволнява журналисти и така нататък. Отново не видях солидарност. Това, което казвам, е следното нещо. Господин Симеонов има характерен изказ. Аз не би го използвал. Господин Симеонов има биография и може би тази биография му дава, как да кажа, друг поглед, който аз не бих използвал, въпреки че не съм известен с дипломатичния си език, да го кажем така. Но той какво казва? Ако вие не направите нещо, аз ще ви съдя. Ми да ги съди. Има ли съд в Република България? Има. Той не казва след 24 часа ще запалим света. Той казва, ако вие не направите нещо до 24 часа, аз ще ви съдя. Ми да ги съди. Бе. И на полето на съда ще види кой крив, кой прав. Защото ако обърнахте внимание на неговото изказване, което се застави с изказването на господин Тодоров, там всъщност е неговия характерен стил, който моя водач определи като леко дърводелски. И това до някъде е така. В крайна сметка не трябва да забравяме, самобичувайки се за българската медийна среда, че това не е мнение. Аз не се солидаризирам по никакъв начин нито с това да се изпращат такива съобщения от преслужбата на Министерски съвет, нито с несполучливите шеги, тълкувани като заплахи към определени водещи, но в никакъв случай не трябва да забравяме, че британският вътрешен министър в момента беше едно време уволнен от медията, в която работи с цяла фалшива статия, която беше написал бидейки кореспондент в Брюксел. Президентът Тръмп си позволи да изгони журналисти от определени медии, наричайки ги фейк нюс, т.е. проблем власт медии има в цял свят, това не е български феномен. Давам го просто като един допълнителен детайл към темата, върху който да мислим. Ще се видим след минути с втора част на предаването Реакция.